Така, тук имаме шимче. Два светодиода, червен и зелен, и шима на единия е инвертиран спрямо другия. Снимаме и на камерата много интересно се вижда шима. И това е направено с колко е код? Но няма 15-20, които може да се види тук. Повечето са коментари. Чисто работа. Кош, кабел, Arduino. Тук има разни екстра глупости, ама както и да е. Айде толкова.